минимата да ви покажем какво трябва и не трябва да се яде. Като например ето този пушен бекон. Андорела, това е халал, ама в някой друг живот. Това нищо тук нема халал, това е свинско. Ей, айде! Много съм дебел, бе! Много си прегърбен! Айде, слизай го пак! Уоу! Терористи са любимите ми думи. Ете тази за крупни суми. Лапам стус като куми. Като исламска държава искам това парче да гръмне. При нас гърмежите започват още като съмне. Сутешната рутина ми почва с 9-10 бомби. От толкова с бело по забити имам сумът и пломби. И нямам спитка старши за експлозии. Съм жаден, нещо седно между Лако Рач и Осама Бин Ладен. Пълен с бомби, аз една вкаран като Ван Перси. Задат мен кварталния пълни памперси. 1:7 девици е нашата квота. Суши сяна капко, моето мото лъжи. Аллах Акбар, 7-6 на снуса цар. Аллах Акбар, на бомбите съм господар. Аллах Акбар, с експлозиви до катари с батията шиити. Палим джойнтовете свити. Аллах Акбар, пълен с бомби цял хамбар. Аллах Акбар, ще гръмне ме и то с пазар. Като железар запоявам динамити с пустините бандити и атентати неразкрити. Аллах Акбар, 7-6 на снуса цар. Аллах Акбар, на бомбите съм господар. Аллах Акбар, с експлозиви до катари с батията шиити. Палим джойнтовете свити. Аллах Акбар, пълен с бомби цял хамбар. Аллах Акбар, ще гръмне ме и то с пазар. Като железар запоявам динамити с пустините бандити и атентати неразкрити. Като пророка Мухамед е 9 годишни, хващаме ги наред, възрастните са излишни. Вечерта при мене идва пенсика по халат, ирачки гяд директно от Багдад. Вика ми: бисмила, в Ирак с мен ела в рапа професионалисти си моят джихадист. Саламо алейкум, макейко халейко, в беги рапа сам като джипи и нейко. Плажа в Йемен, се печеме цял ден, мажа целия харем с слънце защитен крем. Вече вместо приказки им чета от Корана, получих прозрение след като Джибрил ме хвана. Досмът ме души като пророка Мухамед, това ме промени и станах терорист за клет. Аз с Бобни Мехмед се запознахме в Палестина. Аз лежах надусан, той се знае от лимузина. Викнах, че съм рапър и безплатно ще го дисна. А пък той ми се намръщи и ми каза: му го стисна. Айша е моята невяста, пушим кос като раста. Всеки хейтър е краста, вкрием си стуски в краста. От млада стрит до Багдад сме само мисюлмани. Отиваме до Исламабад с бомби за копчани. Отиваме на хач с най-големия стозач. Остров като басаш на помощ и съм събирач. От Мутилград през Риад чак до Джаката. Правиме си газават по цялата ката. Касийска е клатец, сомалийски пирати. На ниски заплати готови за атентати. Алхамдулила, пак ли тока спря и Мехмед? Защо в контакта уискито разля Христо Пев? В лоч кропа сочни кефтета, в тялото ми има повече лекарство от аптека. ДПС от фирми и обръче, така ли по-полека? Май си пъш кютека, имам 4 бомби в елека. Лапиш пека или ще те накажа. А по повод жените, слушай са какво ще ти кажа. Дебели или слаби, млади или баби, всички яки мацки, искам само по хиджаби. Напих се и нещо банувам, пак не съм еврей, псувам. Всички като видят, чеха да се козирува. Не си е мира, лигло глезе, стига се надува. Навсякъде където влезе, искала за тях. Аллах Акбар, 7-6 на снуса цар. Аллах Акбар, на бомбите съм господар. Аллах Акбар, с експлозиви до катари с батията шиити. Палим джойнтовете свити. Аллах Акбар, пълен с бомби цял хамбар. Аллах Акбар, ще гръмне ме и то с пазар. Като железар запоявам динамити с пустините бандити и атентати неразкрити. Аллах Акбар, 7
съм 16 носа цар. Аллах Акбар, на бомбите съм господар. Аллах Акбар с експлозиви до катари с батията шиити. Палим джойнтовете свити. Аллах Акбар, пълен с бомби цял хамбар. Аллах Акбар, ще гръмнем и то с пазар. Като железар запоявам динамити с пустините бандити и атентати неразкрити. Да се засилиш, брат. Да се люшкаш. И ще помогнеш, гъби също ти помогна за това. Отиваме на гръбначенце.